щети по десетки автомобили след пропадане на Дунав мост при Русе. Наталия Йорданова ще ни отговори, ще ни разкаже повече по този въпрос, по тази тема. За всичко това сигнализираха шофьори през почивните дни. Равносметката наистина са щети по десетки автомобили. Да видим повече обаче сега от Наталия Йорданова. Наталия, здравей! Здравейте от района на Дунав мост. На самото съоръжение се намираме, където се е отворила дупка между фугите ли е тя. Как всъщност се е случило това? Какви са причините? Сигнализираха, знаете, и зрители, и много хора, които се обадиха и на областната администрация, и на областното пътно управление. С директора на областно пътно управление Стамен Савов сме тук на мястото, което е на около 100 метра от началото на българската част на Дунав мост. Здравейте! Здравейте! Да ни кажете първо, каква е причината? Току-що операторът Светелин Иванов успя да снима, че през фугата се вижда долу под моста земята. Каква е причината да се отвори по този начин? Дупката не е в областта на фугата, тя е точно по средата на панела. И причината за да се отвори тази дупка и то така скоростно изведнъж да пропадне е ерозията на бетоновия панел под асфалтовото покритие на моста. Следствие на и на сериозните дъждове. Знаем, че моста е в такова състояние, че му е необходим основен ремонт. Имаме проект, имаме избран изпълнител. Да, след малко ще ви попитам за това. Получи се сигнала на 4 май. Кога се очаква да започне работа на фирмата, на която възлагате извършването на това, на този ремонт? Значи, възложил съм им и очаквам в рамките на деня да започнат подготовка за ремонтните дейности, защото за да се поправи тази дупка, трябва да разкрием част от асфалтовото покритие около нея, за да можем да захванем арматура за здраво място в бетоновия панел, след което да се излее на ново бетон и чак след това да се възстанови асфалтовата настилка, така че не е толкова проста работата. Ние пробвахме, сложихме малко асфалт вътре, виждате резултата, веднага пропада, защото отдолу няма какво да държи. Колко дни ще се случи това в рамките, как го прогнозирате? Ние ще работим отново с тази специална бетонова смес, която набира много бързо якост. Така че надявам се, ако днес успеем да го подготвим и да го разкриеме, да се направи бетона, евентуално в рамките на утрешния ден, до края на утрешния ден, може да сложим и асфалта. Така, господин Савов, много сериозно задръстване вчера, може би заради края на празничните дни и прибирането на хиляди румънски автомобили. Очаква ли се да има затруднения за придвижването и ще затваряте ли временно участъка, докато работи фирмата? Без да затворим участъка няма как да се случи ремонта, тъй като виждате, че самата дупка е в средната част на доосевата линия в това платно, което е посока България. И за да работим, за да свършим всички тези дейности, които ги изброих, няма как това нещо да се случи без да затворим поне тази част на... Мисълта ми е дали в едното платно ще се затвори или... Да, задължително в едното. То ще се пропуска поетапно движението в останалото едно платно на моста. Той в момента примерно някои от по-големите камиони, като им се види по-тясно от тази страна, заобикалят от другата страна, така че... Тъй като в началото заговорихте за това, че моста, който сега тази година прави вече 70 години от построяването си, има сериозна нужда от ремонт основен. Говорим за българската част, знаем, че румънската страна направиха от тяхната част. Кога се очаква? Има ли някакво забавене в избора на надзор? Мисля, че имаше някакъв проблем. Или кога се очаква изобщо да започне този ремонт, който ще ни отнеме 2 години? Вижте, документално всичко е изрядно и имаме и надзор избран, имаме сключен договор с изпълнителя. В момента очакваме, възложили сме на изпълнителя да ни предостави вариант на организация на самия ремонт, така че да бъде възможно най-малко затруднено придвижването по моста.
То няма как изобщо да не бъде затруднено, но изчакваме изпълнителя да ни представи такъв вариант, който евентуално ни да го прегледаме, да го приемем и евентуално започнем ремонта. Тоест, не може да се ангажирате с срок юни, юли, август, кога би могъл да започне този ремонт? Пак казвам, очакваме изпълнителя да ни представи такъв вариант. Оглеждаме го, може да не ни хареса, може пък да е много добре направен. Когато го приемем този вариант, оттам нататък ще мога да говоря вече за някакви срокове за почване на ремонта. Благодаря. Значи това, което поне към този етап е ясно, тази дупка, която се е отворила, от днес се очаква да започне ремонта тук. Ако всичко върви по план, би трябвало за около едно денонощие или малко повече от едно денонощие, само за такова кратко време да бъде затруднено движението по преминаването през Дунав мост при Русе. Благодарим ти, Наталия Йорданова, за това включване. Уважаеми зрители, с това слагаме финал.